Защо да съм под прикритие? Такова, защото имах... Що си имам два профила? Обаче, моето момиче и двата ги. И не може сега да се правя трети, там майли, там тук кариес на белия зъб, там отдолу. И затова Християнчо, принципно той в момента май не знае, че му ползвам регистрацията. Обаче той е добра душа. Мале в главата прилича на някой все едно кокошките с насале. Фашкирай са, аз съм Яско Сикса, диджей на народа, карам. Ох, този Яско.